атакуват отзад или... Значи толкова, като е тук, ако те атакуват отзад, не можеш да тръгнеш да дърпаш, се обръщаш. Виж колко време губа. Докато при тръгването, опи се обръщаме някакъв него. Готов ли съм? Ако ме атакува само, так ще е путно от тук и ще тръгна. Идеално. Ако хитовете ти са като последници, това нямаш проблем. Добре. Но може и да си случи и ще го тренираш нещо, което не си направил. Ай, джунглирай малко, че няма вече време в диска. Добре, то няма нито една глупост. Да, направим малко на зиданта.